Томас, нема човече. Интервюс наркоман. Георги, кое те подтикна моето момче да станеш наркоман? Кажи ми, като се замислиш. Кое те подтикна към кафявото най-вече? Невъзможността да се справя с себе си. И какво ти беше невъзможно, Георги, да се справиш? С кое точно не успя да се справиш? Добър съм за хората, не съм добър за себе си. Това е много лоша черта, Георги. От нея си пача. Само в нея ли е? Разни пороци. Тук там още има. Цигари пушиш ли, Георги? Слабо. По колко цигари на ден? 2 кутии и половина, средно аритмично. Като нощувам. Алкохол? Алкохол слабо, откакто съм болен. От каква си болен, Георги? Консумирам, категория си имам. Как я взимах ти? Психо имате ли? За много положени усилия през годините. Психо за категория С имате ли, Георги? Имам, направо съм голямо чудо. И така, Георги. Пиперче перите ли? От понякога? Да, слабо. Направо не си уедествам. Колко слабо, колко често? Георгире, кумшиите знаят, аз. Аз направо не знам. И? Как? Голямо чудо. Как мислите да се справите с всичките тези пороци? Мисля да ликвидирам проблема. Как? Заявявам пред хората и пред себе си. Така? Че ще си пожелая за след новата година да съм прекъснал спортна дейност. Вече да се прехвърлям към пенсионер по болест. Примерно. И отказвате другата. И я елиминирам. Добре, Георги. Мисля да си го пожелая за нова година и възнамерявам да изпълня пожеланието си. Така, тук пред камерата... Няма невъзможни Георги, неща. Георги Калчев Илиев, попрякор Гошо Муфтата, Гошо Калето... Гошо... като Гошо Безсмъртния. Гошо Подлия Наркоман и ТН заяви лично пред вас, уважаеми зрители, за нова година, че до нова година каквото се друса, се друса. И след това прекратява. Няма да куса. Заявяваш ли, Георги? Заявявам и казвам.